Защо започнах да приемам супер храните и добавките на Aquasource? Преди няколко години имах проблеми с ставите и бях на силни лекарства. За мой късмет, моя приятелка ми сподели за супер храните и добавките. Аз си се доверих моментално и започнах да ги приемам и чудото се случи. Също така имах недостиг на желязо, ниско витамин D. Към днешна дата тези проблеми съм ги изчистила абсолютно напълно. Затова реших да разпространявам и да помагам на хората, който естествено иска да чуе, който е осъзнат и който иска да вземе правилното решение за себе си и за семейството си и не само за напред, защото животът, нашето бъдеще не е еднодневка, то е постоянство, всекидневни грижи, всекидневно здравословно хранене, а с супер храните и добавките си добавяме към тялото едни супер качествени протеини, минерали, аминокиселини и витамини. Това мога да ви кажа, не се чудете, направете първата крачка и ще видите как тялото ще ви се отблагодари. Аз съм Елеонора Димитрова и ти благодаря, че отдели време да изгледаш това кратко видео.